Това предаване ще припомня основните принципи на икономиката. Ще предупреждава до какво може да доведе тяхното пренебрегване. Ще изважда на показ основните икономически заблуди. Ще разкрива дългосрочните резултати от всяко икономическо действие или политическа програма и техните последици за цялото общество. Защото икономиката лично ни засяга. Вие гледате телевизия България On Air, аз съм Калин Манолов. Днес ще си задаваме нетрадиционни или дори може би странни от нормална гледна точка въпроси, като може ли икономиката да се изучава от християнска гледна точка? Има ли изрично определена библейска икономика или библейският подход към икономическите въпроси е само един от многото възможни подходи? Не знам колко хора си дават сметка за етимологията на думата икономика или икономия. Икономия идва от гръцките думи ойкос, дом и номос, закон, устройство, ръководство, план за спасение. Понятието икономия буквално означава управление на домакинството. В Новия Завет той приема смисъла на божествен план за спасение, поверен на хора, които изпълняват службата на ръководители в църквата. Икономията е решаване на индивидуални въпроси в общия контекст на Божия план. Хуманитаристите често имат възражения спрямо Библията като авторитет по икономически въпроси, защото не желаят да се конфронтират с морални абсолюти. Хуманистичното икономическо решение обаче често е антипазарно, например отменянето на златния стандарт. Човекът чрез държавата като средство си е осигурил възможността да създава пари на воля, за да финансира която и да е правителствена програма, предложена от държавата. Подобна хуманистична икономическа политика обикновено е бедствена за съответната страна с инфлацията и необезпечените пари като резултат. Десетки страници в Библията и в Стария Завет и особено в Новия Завет извеждат на преден план парите. Очаквано те са знак за богатство, което ги поставя в определен контекст – исторически, социален и етичен. Има и запомнищи се образи с тяхно участие, като камилата и иглените уши и богатите и Царството Небесно. Парите обаче са много по-многопластов феномен. Още във втората глава на Битие Бог, говорейки чрез Моисей, споменава, че златото на Авилатската земя е добро. Парите твърде често присъстват в притчите, с които получава Исус и са в основата на най-силните образи и метафори, с които той си служи. При това парите в неговите притчи са натварени с различни смисли. Например, един образът на слугата, който зарива в земята, а не умножава поверения му талант. Друг на денария, който трябва да се отдаде на кесаря, трети на 30-те сребърника, за които го предава Юда. В отговора си на провокацията на фарисеите «Отдайте Божието Богу, а кесаровото кесаро», Исус много точно поставя и границата между духовно и светско. Внушението е, че светът, който лежи в грях, няма нищо общо с църквата и с хората, които й принадлежат. Очевидно можем да говорим за различни функции на парите в библейското слово, за тяхната роля в разбирането на самото християнство. Библейският идеал за общество е заветното общество, т.е. общество, в което всеки отделен човек и институция са в завет с Бога, покоряват се на Божия закон, разкрит Библията, Стари и Нов Завет, и налагат Божиите санкции в обществото според същия този закон. Някои богослови твърдят, че ако видимо материални теми, като семейството, спестяванията, поведението на работното място, например, бъдат подчинени на библейския закон, те са духовни. Няма област от човешкия живот, която да е морално неутрална, обаче да не бъде подчинена на някакъв морал. Както хората трябва да бъдат покорни в личния си живот, така те трябва да бъдат покорни в своите икономически, политически и обществени решения. Накратко, Библията е защитник на свободния пазар, освободен от оковите на бюрократичния контрол и държавната намеса. Можем ли тогава да говорим за Библията като основа за разбиране на самата икономика, след като тя има отговор на всички въпроси? Както ще чуете след малко, и в Стария и в Новия Завет често се говори за естеството на парите и финансите, за инфлацията и бедността, за спестяванията и инвестициите. И така, днешната тема на видимо и невидимо е пазарна ли е библейската икономика. Гости в нея са архиепископ Христо Писаров в студиото ни в София, който е и богослов, Божидар Маринов, преводач на християнска литература по Skype от Хюстън, Съединените щати, и Светозар Николов в студиото ни във Варна. Сега накратко ще ви ги представя.
Христо Писаров, архиепископ на България и апостолически нунций на Източна Европа към Вселенската католическа църква на Христос. Отец Писаров е един от свещениците на така наречения алтернативен синод, ранен през юли 2004, когато полицията опразва окупирания от тях храм Светоуспение Богородично в столичния квартал Хиподрума. През 2005 година създава Християнската Вселенска и Апостолска църква като отговор на въжделенията на десетки хиляди вярващи християни за единство, магистър на Софийския университет по православна теология и докторант по философия на културата в Югозападен университет на Нов Итрилски. Светозар Николов, адвокат, бизнес коуч, общественик и защитник на икономическите права, председател на Национална асоциация на българския бизнес. Наблюдава ресори, банкова система, съдебна система, частно съдебно изпълнение, местна власт. Християнин, преподавател по библейско предприемачество към учебния център на Национална асоциация на българския бизнес. Божидар Маринов, завършил Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров във Варна, публицист и преводач, публикувал множество статии в български периодични издания, преводач на икономическа и християнска литература. От 2001 година проповядва и преподава ученията на реформацията и цялостния библейски мироглед. Той и екипът му са превели над 30 000 страници християнска литература за прилагане на закона на Бога във всяка област от живота на човека и обществото. Един от основателите през 2004 година на либертарианското българско общество за индивидуална свобода и негов пръв съпредседател. И така следва разговор във видимо и невидимо за това дали е пазар на библейската икономика. С трима души, един в студиото в София, архиепископ Христо Писаров, друг във Варна, Светозар Николов, третия ни събеседник е чак в Съединените щати, в Хюстън, Божидар Маринов. Да започнем с него. Здравей, Божидаре. Здравейте, чувате ли ме? Чуваме прекрасно. Кратък отговор на въпроса на предаването, след това, разбира се, ще имате повече възможност да го аргументирате. Пазарна ли е библейската икономика? Ами, определено библейската икономика е пазарна и преди всичко заради това, че Библията гледа като основна единица на обществото, на индивида. Така че индивидът е този, който е носител, който е в центъра на Божия план от самото начало. В крайна сметка Бог създаде индивида от самото начало и ние виждаме, както вие, господин Манолов, казахте в началото, че още в самото начало, в Битие 2 глава, ние виждаме Бог поставя човека в градината и там му дава всякакви икономически ресурси, които човек е задължен да разширява. Там няма държава в началото, няма дори църква в началото. Всичко е дадено в ръцете на индивида. По-късно, почти като в рая. Да, разбира се. Без държава е почти като в рая. Вие сте прави. Добре. Ще разширим по-нататък отговорите на въпроса. Сега да се прехвърлим в студиото ни във Варна. Светозар Николов е там. Здравейте. Здравейте. Пазарна ли е според вас библейската икономика? Много се радвам на поставения въпрос. Да разглеждаме даже и самата икономика от гледна точка на Библията, на Свещеното Писание. И аз смятам, че това е един много важен, изключително ключов въпрос в тази ситуация, в която сме в момента в тежка криза, в която всички правителства по цял свят се задават тези въпроси, какъв е правилният път, по който се развива икономиката на всяка една страна. Вие председателствате и бизнес асоциация. От тая ваша друга позиция, струва ли ви се Библията добра отправна точка за решение? Да, това, което аз съм дълбоко убеден и вярвам, и практически се убеждавам в тези принципи, че наистина най-правилната и отправна точка за развитието на живота на човека, на това какъв бизнес той прави, на икономиката, може да бъде единствено и само Библията. И в Библията основен принцип е наистина, че човек е създаден със свободна воля
И той избира сам дали да върши добро или зло. Той избира сам дали да избере благословение или проклятие. И т.е. това, което аз вярвам е, че човек трябва да той отговаря за собствените си действия, за собствения си живот. Т.е. той може да повлияе на микрониво. И така, че държавата трябва да даде наистина да уважава свободната воля на човека, след като Господ самия той е оставил човек да има свободна воля, то държавата също трябва да уважава свободната воля на човека. Добре, добре. И да се стреми към минимална намеса на пазара. Така, сега чуваме и уводния отговор на архиепископ Христо Писаро. Ако Библията съдържа в себе си идеята за свобода, би трябвало да приемем, че човека в свободното си изразяване в историята би могъл да интерпретира свободно отношенията си в случая към икономиката. Тъй че аз не виждам никаква пречка. Така, добре. Ето нашите събеседници в студиото на Видимо и Невидимо, София, Варна и Хюстън. Нека сега ви разкажем как Библията гледа на собствеността и богатството, преди да продължим разговора с тях. Връзката между Библията и парите не е само богословска тема, както на пръв поглед изглежда. Всъщност, Библията съдържа повече икономика, отколкото теология. За да бъде разбрана правилно тази връзка, трябва да сме информирани как са гледали древните християни, а преди тях и евреите, на собствеността и какъв е бил контекстът, в който отците на църквата са разсъждавали и писали по този въпрос. Въпросът за собствеността се третира още в самото начало на Стария Завет, когато евреите пристигат в обетованата земя. Земята била разпределена между тях на отделни парцели, които те нямали право да променят по никакъв начин. Така направили и пуританите в своята колония в Масачусетс през 20-те години на 17 век. В политологията този подход е известен като система на отворените полета. Според нея земята е общинска собственост и трябва да бъде равнодостъпна за всички. Ако някой откажал да подели своята в кавички собственост или плодовете от нея със своя съсед, или пък се опитал да увеличи големината на своя имот, всички жители реагирали незабавно, за да възстановят своите права. Юдеите обаче имали силно развито чувство за собственост, както гърците и римляните след тях. Множество от законите в Изход и Левит са насочени против измамите, кражбите и злоупотребите с частна собственост. Честният труд и печалбата са определени като добродетели на много места в Стария Завет. Съществувала силна връзка между частната собственост, семейството и религията. Нарушаването на частната собственост се смятало за светотатство. В Стария Завет се говори и за непочтеното придобиване на имущество. Пророк Исаия, който идва приблизително през 750 година преди Христа, между юдейския народ от Южното царство на разделения Израил, съветва князете да не общуват с крадци, нито да бъдат корумпирани съдии. Той предупреждава и за обесценяването на парите и го осъжда, като се позовава на закона и го счита за един от основните видове кражба, заедно с отнемането на чужда собственост. Това предупреждение се предхожда от напомнянето. Среброто стана на шлак, сгория. Виното ти е с вода смесено. Обесценяването на монетите чрез намаляване на количеството ценен метал в тях се смятало и за престъпление и за грях, докато не почнали да го правят самите владетели. Това предвещавало края на много царства, включително и на Римската империя. На съвременен език бихме нарекли това инфлация. Според Стария Завет, богатството се дава, за да бъде употребявано продуктивно и мъдро. В Новия Завет обаче то също не се осъжда само по себе си. Ранните християни са се смятали за истинските духовни наследници на Авраам, който е бил много богат с добитък, сребро и злато, и който се разделя с племенника си Лот, за да няма пререкания между слугите на двамата относно ползването на пазбищата. Христос приема богатството, както приема бедността, и както приема много други неща, които не били нито добри, нито лоши по същността си. Повече от половината от притчите си, 29 от общо 51, Христос използва икономически примери, за да изяви или подчертае истините на благовестието. Самия той е подпомаган от богати жени. Те не били осъдени за своето богатство, защото то било употребявано по богоугоден начин. По принцип, ранните християни били насърчавани да полагат усилия да се здобият с имущество. Достатъчно за съществуването на семействата им. Ако не правили това, били лишавани от необходимата християнска благодат. Но пък, ако били твърде усърдни в стремежа си да придобиват богатства, също били лишавани от благодат. Осъждане на богатството като такова обаче в Библията липсва.
Гледате и слушате предаването Видимо и невидимо с трима гости днес в три различни точки на България и света. Архиепископ Христо Писаров е в студиото ми София, Светозар Николов е във Варна, Божидар Маринов е в Хюстън. Така, ако си позволя една шеговита реплика в края на видеото, което видяхте и чухте, всъщност става дума, че по някакъв начин Библията пледира за създаването на средна класа, нито да сте много бедни, нито да сте прекалено богати. Така ли е, архиепископ Писаров? Може и така да се тълкува, макар че няма такъв постулат в християнството. Това, което ми направи впечатление от коментара, който слушахме, е, че тази теза, която се защитава, е съвременна теза. Да, без съмнение. Древното християнство не е познало тези тези. И това, което искаме да кажа, че християнството, както и човечеството, активно участва в осъзнаването на човека като личност и като общество. Тъй, че то приема различни форми. Произволни ли са тези третирания и тези паралели, които правихме? Нямат ли основания? Не, голяма част от тях са стабилни като богословска аргументация. Преди всичко идеята за собствеността. Това е фундамент, върху който се изгражда въобще библейското учение. Но другите, някои други неща са плаващи в историята и това е доказуемо. Кажете, какво е спорно според вас? Ами данъците или пък в случая се коментираше за... Да кажем инфлацията, т.е. слагането на неблагороден метал в монетите. Значи, да речем, преди да се появат монетите, има добитък, т.е. нещата са били доста различни. Библията обхваща големи периоди. Да, да, да. Тъй, че просто може да се каже, че в зависимост от периодиката, в която са живели хората, се е третирало по различен начин. Тоест, по някакъв начин се предлагат противоречиви идеи, ли искате да кажа? Не, просто те са свързани с определена епоха. Да. Да, единственото нещо, което аз бих отчел като нещо, което е непроменимо, нали, и което много се държи на Запад, е десятъка. Да, плоския ни данък. Да, и собствеността. Това е нещо, така, което просто християнството не е мърнало на йота. Ами, то е хубаво, ако остане на това ниво и данъка, и така, възприемането за това, доколко трябва да бъде облагана собствеността. Божидар Маринов, да чуем вас сега като мнение. Такива погледи върху Библията през съвремен икономически начин на мислене оправдани ли са и могат ли да доведат до нещо, до идеи, да кажем, за справяне с кризата или за изобщо за правене на бизнес? След това ще питаме и Светозар Никол специално в областта на бизнеса. Аз ще бъда... Чуваме ли се? Да, да. Аз ще бъда принуден малко да не се съглася с епископ Писаров и това е... Причината за това е, според него, тия интерпретации са някакси съвременни върху Библията, която е древна книга. Аз бих казал, че съвременните интерпретации са повлияни от Библията и са всъщност плод на 2000 години християнски свят, християнска цивилизация. Така че аз по-скоро гледам на тях от тая гледна точка. Някакси съвременния свят не може да го кажем, че не можем да решим, че съвременния свят съществува отделно от християнската цивилизация, която се е развила през тия 2000 години на съзнателно изследване на Библията и в изтока, и в запада. Така че много от нещата, които имаме днес, са всъщност плод на това изследване на Библията през годините. Повече през определени векове, по-малко през други векове. Не знам, Библията някъде се говори за добитък, да речем, като парична единица. Даже напротив, още от Стария Завет в закона имаме съвсем ясно посочен шекела или сикала в българския превод като парична единица. Така че златото и среброто винаги са били парична единица. В Библията няма никъде такава парична единица като добитък и така нататък. За Авраам се казва, че имаше много добитък, но имаше също и много сребро и злато. Така че паричните единици, както ти каза в началото, Калине, още в началото се казва, че в Евилатската земя имаше злато и златото на тази земя беше добро. И това е всъщност единственият материал в първите две глави на Битие, за който конкретно се казва, че е добър. Конкретно се казва за този материал, че е добър. Тоест това са едни обезпечени пари, златно покритие, така да се каже. Тези, да, пари винаги са добри, парите са златно покритие са добри.
Точно така. Значи златото като склад на стойност, като размен на единица, съществува Библията от самото начало и няма нито един случай, в който добитък или нещо друго да е показано като склад на стойност или като размен на единица. Всички единици в Библията от начало до край, всяка парична стойност е измерена в, някакви златни единици. Било таланти, мнаси или сребърни. Таланти, мнаси, шекели или сикли и така нататък. Добре, има ли отговор сега... архиепископ Писаров на тази забележка? Аз бих предпочел да замълча, понеже Библията обхваща поне по разказ малка периодика. Сега тя има значение, съвсем друго значение като повествование за нас, но не бих желал да влизам в спорове. Тезата на човека по същество е стройна. Аз не бих казал, че не. Добре, нямате противоречия. Да чуем Светозар Николов от Варна. Помага ли му Библията в бизнеса? За мен е наистина едно невероятно откровение в моя живот, когато разбрах след моите три висши образования огромен бизнес опит, който имах, натрупал, управлявах 400 човека персонал, няколко компании и бях така научил много от това, на което ме бяха учили в университетите, всички възможни така елитни квалификации бях преминал и се убедих всъщност, че много от нещата съм бил много жестоко заблужден и заблуждаван и съм бил учен на много грешни принципи и всъщност Библията ми помогна да разбера и да извлека наистина успешни принципи, въз основа на които аз мога да построя моя собствен живот. Учен сте на грешни и моя собствен бизнес. Грешни икономически принципи имате преди, така ли? Да, грешни икономически принципи, които причиняват и огромни щети в момента на много икономики в цял свят. Цивилното образование ви е дало лоши съвети, а Библията ви е отворила очите да правите добър бизнес. Да, значи Библията ми отвори очите наистина да разбера правилните принципи за това как да правя бизнес. И аз искам да обърна внимание на това, че всъщност това, което Господ Исус Христос обръща внимание изключително много, е състоянието... Не знам дали не се появи някакъв технически проблем с звука от Варна. Да, чувате ли ме? Сега вече чуваме, да? Да. Да. Повторете последното си изречение. Това, което Господ Исус Христос научи и обръща изключително внимание на хората да изследват тяхното състояние на сърцето, какви са техните мотиви в самото им сърце, защо те живеят, какво правят, защо правят бизнес, каква е тяхната цел. И всъщност в 1 Тимотей 6:10 се казва, че защото сребролюбието е корен на всякакви злини, към което като се стремяха някои, те се отстраниха от вярата и пронизаха себе си с много скърби. Алчността е лошо нещо, така ли? Алчността е лошо нещо. Тоест, алчността навсякъде, когато човек в собственото сърце има желание да пожелава жената, къщата, имота, добитъка си на ближния си, когато той има желание, има като в сърцето си цел, единствено и само каквото и да прави, за да спечели пари, това нещо е корена на всички злини. Така. Гордън Гекко обаче казва, очността е добро. Нали си спомняте този легендарен филм? Сега, аз ви казвам това, което научи нашия Господ Исус Христос. Да. Тоест, мотивите на сърцето ни трябва да бъдат насочени към любов, към Господа и към хората. И когато ние сме много внимателни към това всъщност, защо правим бизнес, от любов към хората ли правим този бизнес или от любов към парите, всъщност тогава е ключът в нашия успех в това да бъдем наистина служители, защото Господ иска да бъдем служители, да изпълняваме Неговата воля на тази земя по един достоен добре, начин да живеем. Добре, това е добър преход към достоен живот. Добър преход към рекламите, които следват. Продължава Видимо и невидимо с архиепископ Христо Писаров, Божидар Маринов и Светозар Николов. Единия в София, другия във Варна, третия в Хюстън. Двамата ни гости от Варна и Хюстън, архиепископ Писаров,
така оформиха една пропазарна теза, стъпвайки на Библията. Не знам дали това е допустимо и доколко вие приемате такава аргументация за правене на честен бизнес, за добродетели, свързани с правенето на бизнес, които да идват през Библията, за това да не се работи самоцелно за пари, за хората. Как звучи това? Принципно тезата им е коректна и тя е носител на едно напредничаво общество, каквото е американското, и това е абсолютно допустимо и логично. Тъй че не мога да кажа нищо против тази теза. Аз просто исках да кажа само, че това е част от историята на християнството, защото то се развило в различни етапи и имало различно отношение към много неща. Това, което би трябвало обаче да се знае според мен е, че християнството винаги е имало възможност и ще има занапред да се актуализира, защото е универсално учение. Тъй че трябва много да се внимава, когато в исторически план се дават някакви абсолютни истини и се узаконяват в определен исторически контекст. Защото може да се промени историята и тогава ще трябва да променяме доктрината. Еми, тя се е променяла през вековете. Променяла се, да. Ето, например, и Божидар Маринов, и Сотзар Никола са протестанти, вие сте православен, но сте част от католическа църква. Имаме тук и трите християнски деноминации. Виждам, че общо взето няма големи различия. Значи, принципно протестантската етика знаем. Тя е довела до има принос към съвременното общество. Най-богатата църква обаче в света е католическата църква. И това не е случайно, но това е друга тема, която сега няма да може да развиваме. На банковото дело. Ми дори на банковото дело. Да. Божидар Маринов, вие често пишете и говорите за моралните основания на капитализма и за етиката му, която трябва да се търси в протестанството. Това е популярната теза на Макс Вебер. Чувате ли ме? Чувам ви, да. По-уязвими ли са от тази гледна точка православието и католицизма по отношение на пазарността, да го кажем, на пазара както отправна точка за някаква икономика, така и за морален кодекс? Аз не бих казал, че са по-уязвими. Аз си мисля, че това, от което православието и католицизма се нуждаят, е връщане малко повече към Библията като Божието Слово и малко по-малко към гледане на историята като някаква определяща сила, както архиепископ Исаров направи. Аз бих казал, че е точно обратното. Историята се формира и тя се движи и се променя според нашето разбиране за Библията. Това, което е стабилно от начало до края Библията. Нека да се върнем към въпроса за това, коя църква е по-богата. Не е важно коя църква е по-богата, важно е къде хората са по-богати и в какво общество, протестантско или католическо или православно. Защото в крайна сметка икономиката не е за това дали институцията става по-богата, икономиката е въпрос на това дали обществото като цяло става по-богато. Относно протестантството, да. Вижте, аз искам да се върна към нещо в самото начало, което се каза в самото начало, и това е, че в градината, когато Бог създаде човека, в градината имаше всичките те икономически ресурси. Очевидно от самото начало, тъй като Адам сам по себе си не можеше да използва тези икономически ресурси, от самото начало ставаше въпрос за разширяване на човечеството. С поглед напред, където човечеството се разширява, където ще има капитализация на тези ресурси, които бяха там в градината. Капитализация с цената на първородния грях, така ли, с изгонването на Адам и Ева от райската градина? Дори с първородния грях, дори след като Адам извърши този грях, след това човечеството трябваше да продължи все пак да разширява и да разширява тази култура, която беше наследена от градината. Макар и да нямаше достъп обратно до градината, мандата за господство, мандата за завладяване на земята си остана. Ние виждаме след това в следващите глави на Битие, след трета глава на Битие, виждаме, че хората продължиха да изграждат цивилизация, да строят градове, да правят технологични открития. Значи този мандат остава за човека да капитализира. От тая гледна точка протестанството като връщане към тази идея, дайте да видим какво казва Библията. В крайна сметка реформацията преоткрива идеята за това, че ресурсите са дадени на човека за капитализиране. И това е същността на капитализма като обществена система, че в крайна сметка ние вземаме ресурсите, които Бог е поставил на земята, и ги правим полезни за хората. Това е капитализацията и това е основата на капитализма. Така, нали? Да, добре. Нека чуем на практика дали се случва това от Светозар Никола във Варна.
в неговия собствен бизнес и в този на неговите колеги от асоциацията, която председателства на малки и средния бизнес? Аз съм такъв човек по сърце, че аз вярвам и вярвам в триединния Бог и не обичам това разделение отново, което и тук сега наблюдавам на православие, католицизъм, протестантство и така нататък. Уточних вашите религиозни. Да, искам да кажа, че аз никъде не съм се определял. Това, което аз се определям и като християнин, искам да го заявя, и това е моята цел и моето желание. Аз смятам, че ние трябва всички хора да търсим и да живеем живот по начин, по който да бъдем угодни на Господа и да търсим пътя всички. А в Библията е писано, че нито аз съм пътя или някой друг човек е пътя, а пътя е Господ Исус Христос. Той казва, аз съм пътя, истина е живота. Така че моята цел е да търся този път и да живея живот огорен на Господа и Библията е този критерий, спрямо който аз се старая да се самоанализирам и самоопределя моите действия от морална гледна точка, защото наистина в Библията се определя действията на човека относно гледна точка на морала. Ако си по-морален, по-успешен ли си в бизнеса? Ако си по-морален? Защото да, обикновено се мисли по друг начин. В смисъл, устоят да, безкрупулните. Да, това, което искам да обърна внимание е, че всъщност най-важното нещо, което аз открих и се стремим ние в общи линии да създадем и да се обединим предприемачи, които искаме да правим бизнес по честен начин. Нали? Да правим бизнес, който да бъде да създаваме продукти и услуги, които да бъдат в полза на хората, които да бъдат в полза на обществото, да бъдат от към любов на обществото. И когато нашата цел е всъщност всеки един предприемач и нашето желание всеки един предприемач е да прави това, което Господ му е дал като дарби и таланти и умения, това в което той е най-добър. Защото аз самия преди време съм правил бизнес и съм имал над 35 вида различни бизнеса съм управлявал и съм правил всичко с цел да спечеля пари. И това видях докъде има доверие. И виждам нашето общество как както виждаме и в нашето общество какво е положението, че всъщност виждаме много хора да правят бизнес, но също продукта, който и услугата, която правят, тя не е качествена в повече случаи, а напротив, даже много от продукти и услугите да, са даже и във вреда на хората. Ако вие сте повишили качеството на вашите услуги и стоки, изобщо на това, което правите под влияние на Библията и на Божиите 10-те Божи заповеди, по-успешен ли стана вашия бизнес? Да, значи бизнеса няма как да не бъде по-успешен, когато човек разбере какво е неговото призвание на тази земя, т.е. какви са неговите дарби и таланти и започне да прави това, в което той е най-добър, в това, което Господ го е призовал и това нещо той го прави с любов и голямо желание в полза на хората. Тогава той го прави с голяма страст, с голямо желание и парите, самата печалба, вече тя не е само цел. Тя е просто резултат да, на това, ти, което си предложил, някакъв полезен продукт или полезна услуга в обществото, която се нуждае от обществото. А не, както виждаме, масово предприемачи, да, те има и успешни бизнеси, които печелят много пари, но те създават некачествен продукт, некачествена услуга, която вреди на хората. Да, те са успешни, но последиците, които са много тежки. Има много големи производители на храни, но те ги произвеждат с химикали, с вредни вещества и развалят здравето на хората. След това пък се произвеждат лекарства, ще ги накаже ли които Господ? Далеко. Те са такива хора, те правят бизнеса с мотива в сърцето си да печелят пари. Тяхната цел е единствено и само да спечелят пари, нали? И по този начин да задоволят техните нужди, които са повечето, вие им предвещавате дългосрочен неуспех, доколкото успявам да схвана. Тоест, краткосрочен успех и дългосрочен неуспех. Точно така, точно така. Да. Това е един краткосрочен, това не е успешният, това не е трайният дългосрочен успех, направен на бизнеса. Предлагам и на тримата да се съсредоточим в контекста на съвременната икономическа криза и да потърсим в Библията, според прочита на всеки от вас, изходи от нея.
Ако тя има отговори на всичко, както в началото казахме, значи трябва да има отговори на това. Първо, не е трябвало да изпадаме в тази криза, ако сме я следвали, вероятно, но след като това вече се е случило, какви са начините за излизане, стъпвайки върху библейски принципи? Може би да започнем от вас, архиепископ Писарев. Аз не мога да се взема с такава, как да го нареча, тежка теза, защото да се направи релация между богословие и икономика, особено по отношение на идеята за кризата, аз не мога да се наема. Още повече, че всяко едно общество си имало различни проблеми и по различен начин са се създавали кризите в обществото. Това, което мога да кажа, което го читам като философ на културата, е, че има атомизиране на въобще на човечеството, т.е. всяка личност работи за себе си. Това, което е в противоречие с разбирането на християнството за органично общество. Затова, че всички в крайна сметка сме един народ Божий или Божие тяло. И това в някаква степен довежда до тези тежки последици. Дали обаче това е предопределено от Бога, дали е благословено, това са теми, които... Отказ от златния стандарт, например, споменахме. Това е една от причините, макар и вече с доста назад във времето, но то резултатите се появяват по-късно. Да, в икономически план може да се каже. Принципно, всяка една теза в християнството, в крайна сметка, трябва да бъде нравствено обоснована. Защото икономиката в християнската визия би трябвало да бъде дял от етиката. И тук нещата... И тя е, доколкото слушам и другите два. Точно така. И гледам, че се обвързва с това. Нещата са изключително сложни в съвремието, защото етиката се променя. Имало е, както казахме, нали, примерно стоическа етика, която е преминала в християнството. Средновековна, католическа, православна, после протестантска. Вероятно, за напред ще се роди някаква нова, която ще си намери собствената обосновка в Библията или пък обратното ще бъде осъдена. Но това атомизирането на обществото е наистина факт. Всеки за себе си. Дали това ще се именува като грях или ще се именува като преимущество е въпрос на време. И на... Изхода е всички заедно, така ли? Това е според класическото разбиране на християнството. Има и други разбирания, разбира се, че както нали, в притчата за талантите, този, който се умее да се справи, ще се справи. Този, който не се умее, ще му се вземе и това, което има. Те, че в Библията има контрадиктивни идеи, аз затова съм малко песимистичен, когато се извеждат някакви стройни теории, особено за икономиката. Да, противоречиви. И това е част от нейното идейно съдържание, и то не е случайно, за да не може Библията да се обвързва с идеологии. Божието Слово е над идеологията, то е много по-велико. Добре, обаче, ако тя дава отговори на всички въпроси, защо дава различни отговори? Защото различните хора ги дават? Според мен тя е във връзка с ситуативната етика, защото всеки човек по различен начин в различни ситуации се намира и не може да се приложи от, примерно, в една ситуация, да се приложи в друга и поради тая причина. И самия Христос така е боравил според ситуацията и проповядвал. И т.е. ние трябва да си избираме ситуация, която ни импонира, така ли? Не, тя не се избира, тя се случва и понеже има много противници на ситуативната етика, аз мога да кажа като човек, който се занимава с тия неща, че има неразбиране. Ситуативната етика е свързана именно с определен момент, в който човекът трябва да реши и затова не случайно след Втората световна война много силно се развива идеята за екзистенциализма. Много силно. Да. Самостоятелното решение. Тя доста лява като идеология, като идеология обаче. Зависи. Добре, другите ни двама гости, вие също може да си взимате думата и без да ви я давам, разбира се, но наемате ли се с тази тежка задача да потърсите изходи от икономическата криза в библейските принципи и морал? Божидар Маринов. Аз мисля, че съвсем ясно Библията дава отговори на тези въпроси. Второзаконие 28 глава съвсем ясно обяснява причините за икономическите кризи. И причините за икономическите кризи са в това, че човек изоставя Божия закон и тръгва да търси свои си човешки закони, например ситуативни етики и така нататък. Причината за съвременната криза е точно тази. И причината за всички кризи винаги е била точно тази, че човек изоставя инструкциите на Създателя за това как да се живее в неговото създание. Включително икономическите инструкции на Създателя. Така че от тази гледна точка връщането към решаването на проблема с икономическата криза може да се намери само в едно място. Връщането към Библията, към Божия закон, като източник на икономическа мъдрост. По-конкретно как
го виждате? Например, това, което вие казахте за златния стандарт е очевидно. Парите трябва да са стабилни, защото иначе те са под властта на политици. Политиците винаги ще вземат, винаги ще манипулират парите в своя полза, не в полза на хората. Това, което обаче първо трябва да се върнем към идеята за това, че човекът, индивидът е този, който е сложен на земята, за да капитализира ресурсите от самото начало. Ако говорим за атомизиране на обществото, първият атомизатор на обществото беше Бог, защото в начало той не създаде колектив, а той създаде един човек и жена му. Значи едно семейство. Икономиката е в ръцете на семейства. Тя за това е управление на дума, управление на домакинството. Усещам ли, че водите някакъв задочен спор с архиепископ? Аз може да задам един въпрос. Да, разбира се. Извинявайте, думите на Исус Христос, Кесаревото, Кесарево, Божието, Бога в Стария Завет, има ли ги някъде? Като законодателство. Всъщност ги има в Стария Завет. Да, въпросът е дали си задавате очевидния въпрос, кое е Кесаревото, кое принадлежи на Кесаре, защото това, което повечето хора не си задават като въпрос. В Моисеевото законодателство такова нещо няма. Моля, всъщност, ако вие търсите конкретните думи в Моисеевото законодателство, значи много на плитко ниво разсъждавате богословски. Това, което трябва да разсъждавате, въпросът е къде в Моисеевия закон се говори за мястото на държавата. Защото когато Исус казва Кесаря, той няма предвид точно определена личност и няма предвид... Вижте, евреите очевидно бяха юдеите, които го слушаха, очевидно разбраха, че става въпрос за много по-многопластов отговор, защото те си отидоха объркани. Значи имаше нещо в този отговор на Исус, което ги обърка. И в трите случаи, и в трите евангелия... Ако те са познавали добре закона, кой ще ги обърка? Това е въпросът. Ето, това, което ги обърка, е, че Исус, че те разбраха, че зад отговора на Исус се криеше въпрос. И този въпрос беше, кое е Кесарево, кое принадлежи на Кесаря. Те в този момент бяха със себе си. Това не са ли данъците? Не са ли данъците това, което принадлежи на Кесаря или на държава? Ако беше толкова просто, това са данъците, Библията няма да казва, че те се тръгнаха объркани. Защото зад това, което Исус каза, всъщност се криеше другото, че кесарът принадлежи на Бога. Доколкото аз знам, самия Исус не е плащал данъци обаче. Така. Значи ние трябва да се върнем отново към Божия закон и трябва да видим това, което в Божия закон се казва за място на държавата. Значи място на държавата е в крайна сметка не да събира данъци. Това го няма в Моисеевия закон. Държавата въобще не трябва да бъде тази голяма тиранична държава. Държавата трябва да бъде децентрализирана държава, така каквато е дадена в Божия закон. И в този случай финансирането на държавата става вече по съвсем друг начин. Значи аз ако мога да въобще вие давате два изхода до момента. Децентрализация на държавата, връщане към златния стандарт за излизане от кризата. Значи нещо много повече. И това е връщане на свободата на индивида и на семействата да работят върху капитализиране на земните ресурси. Това е което е. Значи, докато ние имаме държава, докато държавата нарушава Божия закон и продължава да регулира работата, парите, бизнеса и така нататък. Тоест, малка държава, това е либертарианската идея за държава с ограничени легитимни функции само в областта на сигурността, така ли? Така, нека да ви напомня, господин Манолов, че преди да бъде либертарианска идея, тя била християнска идея, библейска идея. Ще напомня думите на епископ Амвросий към император Теодосий, когато той го заплашва. Първо случая, че в Солун по това време е имало, това става някъде в края на 4 век, да. В Солун има бунт против данъците. Императорът изпраща своите войски да избият 7000 протестиращи срещу данъците, след което епископ Амвросий го отлъчва от църквата. Теодосий реагира, който е добър християнин, но в този момент не мисли с здравия си. И е принуден да се извини и да дойде да иска прошка. И да се покая. Но думите на Амвросий са много важни в този случай. Ние трябва да ги запомним. Това в самото начало християнството е либертарианско. Той казва, ти нямаш право да влезеш тук, дори... Тук аз мога малко да поспоря, но няма да е в това предава. Ти нямаш право да влезеш дори в дома на частен гражданин, което кара да смяташ, че можеш да влезеш в Божия дом. Смири се и се покая пред Бога. Значи, от самото начало християнството учи ограничената държава с съвсем ясни ограничения. Добре, понеже пък времето ни е ограничено, да чуем колегата Светозар Николов във Варна и ще завършим с рецептите, ако мога така да кажа, на архиепископ Христо Писаров в София. Изход от кризата на базата на Библията. Това, което първо искам да кажа, причината за тази криза и за всяка една икономически кризи, които се случвали,
е на първо място хората, това, че хората наистина в сърцето си са тръгнали по един много грешен и правилен път и са станали алчни и са желали неща, които нямат нужда, са искали повече власт, повече пари и така нататък. Нали? И това се случва в тази криза. Всъщност, желанието за все по-големи печалби, които се реализират, създаването на бизнеси, които имат цел единствено само да спечелят все повече и повече пари, независимо по какъв начин, създаване на една банкова система, която започва по един нечестен начин, измамен начин, да реализира едни огромни свърхпечалби, изкривява цялото развитие, естествено развитие на економиката. Тоест, вие казвате, освен това, което казва Божидар Маринов, нормализиране на банковата система, така ли да разбирам? Или етизиране по-скоро? Не, аз в момента акцентирам на това, че хората са съгрешили в сърцата си и са станали прекалено алчни. И самите бизнесмени са започнали да се стремят към огромни свърхпечалби за сметка на хората, ограбвайки хората по нечестен начин. Значи отказ от това предизвиква печалби, да. Да, това предизвиква тази криза. И желанието на тези хора продължава да става все по-голямо, въпреки кризата, да продължават да реализират тези свърхпечалби за сметка на хората, докато хората обедняват все повече и повече. Чрез развиването на нечестни практики, чрез развиването на монополи, чрез развиването на картели, т.е. използвайки държавата да налага изкуствено едни огромни свърхпечалби на тези разбиране. Значи които разбиване на монополите. Аз превеждам на съвремен език общо взето нещата, да, които казвате. Разбиване на монополите, картелите, т.е. връщане към една свободна пазарна економика. И това, което искам да кажа е, че всъщност изхода за кризата е тази. Ние трябва всеки един човек да потърси Господа, да търси своето място. Защо Господ го е създал? Какво е призванието му на тази земя? Да започне да прави бизнес, който е към който е призован да създава качествен продукт или услуга, с която да бъде полезен на обществото. И по този начин, ние, когато спазваме Божите закони, когато правим нещата по честен начин, ние ще повлияем индиректно за промяната на икономическата среда. Добър финал, епископ Петров, имате ли вие заключение? Да, аз имам послание към хората и към Христа, и към моите събратия. Ще дам един пример. Откъде идва думичката саботаж? Когато въвеждат във Франция механизираната техника за производство, жените си хвърли сабата, за да я спрат. Те са били едните са били, другите са били християни. Да, всеки обаче гледал от своята си кошница. Тъй, че когато се разпространяват някакви принципи, трябва да се знае, че има различна кошница, от която се гледа. Нали? Тъй, че в едно общество, което се развива, то винаги се развива в някаква посока, винаги ще има някакви противоборства. Християнството, за да може да смекчи тези противоборства, първото нещо, което трябва да прави, е да смекчава тезите, които довеждат до това нещо. В крайна сметка обаче се оказа, че все някоя водеща теза трябва да пробие, за да оцелее човечеството. И вашата водеща теза. Да, и моята водеща теза е, че историята ще си върви и християнството ще се адаптира един Бог знае как. Добре. Днешният ни заключителен цитат пък, който е от мен, е от Робърт Киосаки, който е известен рисков инвеститор и учител като нашите гости тук в студиото днес. Той казва, да бягаш от парите е също толкова ненормално, колкото и да се вкопчваш в тях. За вас беше Калим Манолов, останете с България ОНР, приятна вечер и успешна седмица.